И какво става, хора? Аз съм Скрапи и днес ще ви покажа един от най-новите методи за правене на лесни пари в GTA с много малък кулдаун, който може да го правите back to back. Нека да си извикаме Oppressor Mark 2 и ще ви покажа един много лесен метод. Той е Vincent Cluckenbell Farm Raid. Много изи препове, всичко е лесно и като цяло Блад. Знаеш, че тази песен няма тук, добре. Така. Това е един от най-лесните начини за правене на милион за около 3 часа. Поради причината, че това се прави като вече си го свикнал да го правиш нали, за по-малко време, но 1 час някъде. Го правиш с всичко сетъпи и неща и финала. И след това имаш 1 час, мисля, че бе 1 час кулдаун. Сега ще ви покажа точно какво представлява самият хайст. Защото аз вече съм го правя за 6-ти път. Ето, пускаме финале. Но преди финалето бърках се. Вижте сега, ще дойдем до Симеон. Опа. Така. Идваме до Симеон, защото тук при Симеон идвате и като стойте на тази маса, цак, взимате снаксове и така, нека да продължаваме. Хайпнахме се, поне аз, да ви покажа методът. Само трябва да отидем до един магазин за... Така. Просто Oppressor Mark 2, особено за някои препове е много добре. И на Кайл Перико, но ако съм го направил много тъпо аз, защото много не го разбирам. Съм го направил по много тъп начин да се ентърва. И това трябва да го мина, че да го направя като хората. Така, сега нямам пари, защото си ги изхабих. Не съм ги изхабил на Oppressor Mark 2. Само от отдавна, още когато беше старата цена. Само да ви кажа, гайс, че вчера играх си малко на компютър, на акаунта ми на компютъра и изведнъж просто си седя в АК и изведнъж 24 лева се на някой господ дойде и ми даде до 102 някъде. Така. Няма значение. Нека се впускаме в... Да ви покажа колко е лесно да се правят 500 000. Най-лесният начин е това. Не мога да намерите никой друг по-лесен. Може, нали, Кайо Перико, но трябва да го разбирате и да го знаете как се прави. Така. Започваме първо с етез хорица. Те ги убиваш. Слагате един шут. Взимате къвър. Цак, цак, цак. Там отваряте. Там също. Не мога да се стигне. Добре, там, гайс, казвам ви, почти никога нямаш никой. Правя го за 6-ти път. Никой няма по принцип там. Да, той се е стъкнал тук, пича. Той тук е лесно всичко.
Абе. Тук те първо ще... Идвате тук първо да ги убиете, нали? За да може после да ви е чистичко. Опа, тук вземете задължително този ключ. Убийте тук някой, сега идвате тук. Слагате и влизаме вътре. Скажите ми, ако ще чувам тихичко да говоря по-силно, защото не съм сигурен. Така. Така, тук вземем Кока-Кола. Не спомисли нещо YouTube. Вземем Кока-Кола. Ето Кока-Кола си вземем. Кока-Кола. Така. Че това е Кока-Кола, какво лошо има. И то дори аутфит много як. Дава да го играете, хайсте с него. Някой генг мембър. Първия път, като играх, не бях с ни брони. Сено. И така. Мисля, че като си чуя да го прави за първи път и за това. Тук имам кробар. Бе да целим стълбите. Само моето умиране, гайс, не беше планирано, просто аз уня. Пича беше се стъкнал. Как така не ободи? Така. Няма се занимавам с тях. Сега ми по един боди армор. Картата. Абе, човек не често е. Аз знам колката вече къде е тук едната. Къде е другата? Кока-Кола. Какво си помислихте? Това е просто Кока-Кола. Да, знам. Ой. Ай, как гърбят, много ги мраза как гърбят. Включай. Тук компютъра хаквате. И като цяло е много лесно. Нали?
Май спрете ли да ги спамвате, бе, Rockstar? Но са дразнещи. Значи следващото е тука. И тука третото е... Значи... Само да си запиша кода. 73 57 43. Аре бе. Аре бе. Значи 83 57 и 43. Така. Изи пизи. Парата в мене. Тук сега ще има няколко. Сега тук е много важна част. Чупите и бягайте. Бягайте, идвайте тук. За къвър. Тук никой не мога да оцеля. Защото ти са доста... оцелиха, ама... Тук ще има двама, където ще чакат, ще кемпът. Ето ги. Излезете на гаража. В гаража влизаме. Взимаме колата. Излизаме. Така. И гледай сега. Тук те винаги има един полицай, който го блъскам. Ето го. Нищо не сте видяли. Не сте видяли как не... Такова просто наистина не е от най-хубавите. Не се чукам. Ничего не мога карам, аз съм много добър драйвер. Много добър шофьор съм, но просто... ми е много странна тази кола. Защото, по принцип, аз една друга ги правя. Аз хеста, просто иска да изправям тая. Да видя как е и да. Даже покажа, видите колко е лесно. Буквално само те трябва да ги избягвате те. И към за 15 минутки 500 000 само трябва първо преди да си направите всички мисии. Те са мисии, не са препови. Ами то мисия е препови едно и също. Що накрая пише мисия на комплит, като комплитнич препа. Абе, няма значение. Затова аз много мразя. Това на мен ми е любимият хайст. Много ги мразя и тя. Защото те, знаете ли какво правят? Като нали крадеш колата, ти са същите. И те от едната и от двете страни ходят и те притискат и дори един път филма, защото бях се стъкнал на едно място и ми щупиха колата. Това беше първият път, да го правя. Това ми вече е шести. И ми е много лесно да го правя. Дори първият път няколко пъти рестартувах, обаче като направих един-два пъти, вече взимате цаката и като цяло става лесно. Те вече няма да си ги държа с наксовите. Защото те са доста назаде. Ето, много ги малко как са спалнати. Аз и така обичам да ги фейквам. Така правя, защото да не се забавям. Така е най-лесно също. Надявам се това видео да отиде в вашата начална страница. Но забравя да кажа да се абонирайте, да дадете лайк на видеото. Поради причината, че аз съм малък контент креатор, който иска да стане голям контент креатор. И да. Който просто искам да правя съдържание за вас, което да ви е интересно, смешно. Ой. Дори вече почнахме да чуйте не знаят къде съм, като съм точно за тях. Ето е да си просто тъп. Пичуйте мисля, че са слепи на, да знам, на 10-та степен. Много са бавни. Вижте ги. И те докато тръгна, ама тя е една буката, ама аз просто мога да направя те ботки.
Сега сме на Лос Сантос фривея. Пак не му виждат. Човек зад тебе съм, сега ще цъкна да ме видиш. Опа, ето. Ето, полицайите също са много лесни за фейкване. Не знам дето те по-тей. Сега тук трябва да ги изгубим. Те са лесни за изгубване. Сега ще ви покажа един много лесен начин да изгубите полицайите тук. Нали сега ви покажа чекпоинта къде трябва да отидете, но после няма да го има. Ето и те сега не ме знаят пак къде съм. Ето и беше сега силното тези полицаи. Буснаха NPC-то, за да може NPC-то да пусне мен. Ето е. Rockstar вече как са ги програмирали. Нали няма стане работата, докато нагони полицията. Затова аз обичам голяма блокада си ми запуши този път. Ами аз просто ще мина тук. Ето. Трябва. Виждате ли на минимапа е това квадратче? Сега ще направим една обиколка него. Аз обичам така правим. И се въртим и квадратче. Тук всичко е на квадратчета и се въртиш и квадратчетата, правоъгълници. Тук се въртиш, за да не ходиш някъде на майната си. После той тук е чекпоинта, гаража на Винсент. Ето тук те правиш един завой, обръщаш си. Опа, полицаите малко идват тук, ама няма проблем, даш надолу. Ой, дай, че ме видят. Ето. Изгубих, ама. И сме на 300 метра от 400 от локъра. Локъпа. Ами той едно и също. Чакайте един дрифт. Деливърнахме лута. Така, да. Знам. И ето го катсина. Ето е пич. Принцип Винсът е тука. Но вече явно, защото съм го правил доста пъти. Дехме тостата пачка. Mission Pass, Operate. И easy peasy 500 000. Това не знам, ако в момента не е най-добрият метод, освен Кайо. Защото Кайо може да го фениш доста пъти. И сетията мързи, защото от нея катсини работи. Тук всичкото е така. И накрая само си минаш, имаш един катсин. И като го почваш, имаш един катсин. То е. Ама само първият път, като почваш, имаш катсин. След и нямаш никакви катсини. И така е, гайс, най-лесният начин да се правят популари в 2024 година. Но ще ви не знаете за това. Някъде да не знаете за офиса. Съм да кликам барно. 5 милиона да взема. Аз вече съм 6 пъти съм го направил. По 500 000. 6. Така, няма че. Мисля. 3 милиона. 3 милиона, да. 3 милиона съм направил. Той иска да го направя ще да направя 10 и да съм някакъв чалендж да мина, но така, както и да е. И ето ги, изи 500 000 в банката. Влизат. Много добре, сега ще ми влезат. Бум! В следващия епизод ще закупим, според мен, най-бързото нещо. Най-бързото на 2 колелца. И то е... Къде е? Ето го. Не? Къде е моторсайкъл? Ето го. Хакучо Драг. Това е... В следващия епизод ще го закупим. И до нови срещи. Аз бях Скрапи. Абонирайте се, дайте лайк и чао!